за най-добрите приятели, за Жирим специално, за Макзълчо специално. Айде, продължаваме! Пизет пачки! А, така! Специално за Вергилчо! 100 точки за оркестъра! Let's go! Си плаща, иска соло барабани, оригинално тук сакса при човека. Айде! Айде! Сега! Айде, сина! Яша, сина! Има пари! Сега! Нашия брат за всички приятели и оригинално ги чекат продължава Виена. Има пари! Има, има! Yes! Трега е Сол Барбари! Ако обичат всички булки, обара му че на бора. Зора Боренга му специално. Просто за булки да жим. Потихичко. Рама да доди най-красивия мъж. От мене не е по-красив обаче. Ратика е златарски мангал. Сабри Туков, специално пожелава здраве, късмет, много-много успехи. Малкият принц Енис с 100 точки за оркестъра! Шоу! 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 Mm-hmm.
Ала би се, да. Ала човека с красивите очи. И дега продаваме за Елчин Джо специално. Айди, Елчин! Апа, пусни! Ето! Айде ме, Меджо, айде Владо, нещо ново, соло. Отпусни се малко, ме, Меджо. 20 удара за оркестра, 30 точки. 40 точки, 60 точки. Let's go! По-красиво, да не се затварят хората очите и момчета, ще фърнем оркестъра първо джела от банка. Айде! Точно така!